Пламен, какви са впечатленията ви от семинара и лектора днес? Семинара много ми хареса, смятам, че е доста полезен. По принцип, моята настройка преди всякакви такива събития е, че няма да имам предразсъдъци, дори нещата, които казват да са неща, които съм чул, учил или приложил вече в практиката, винаги има нещо, което може да ти направи впечатление в точно този момент, въпреки че го чуваш за 105 път. Да. Доколко смятате, че е полезен семинар King of Sales? Или колко на вас ви беше полезен? Аз смятам, че всяко едно събитие такъв тип е полезно до толкова, доколкото човек позволи да му е полезно. Тоест, много хора идват на такива събития, не много, но някои хора идват на такива събития с нагласата, че аз това си го знам. Има и друг тип, които харесват нещо, чувстват се добре на такова събитие, но след това не прилагат нищо от наученото в практиката, което също е това, като да си купиш хубаво коле, да я държиш в гараж. Вие бяхте на миналото издание на King of Sales? Да. Дали бихте пустили следващото издание? Ако и третия ви лектор е от моята област за застраховането, с удоволствие. Но това е шега, разбира се. С удоволствие ще дойде на третото издание и на цялата поредица King of Sales, тъй като смятам, че продажбата е нещо, което всички се занимаваме, наистина това е клише, но и като повечето клишета е самата истина. Независимо, дори мисля, че 100% от нещата, които важат за продажбите, могат да бъдат приложени дори в личния живот. Тъй като и това е вид продажба, всяка една комуникация е вид продажба. Да. Искам и се накрая да завършим с нещо, което съм научил. Една техника, която днес ви е направила впечатление и която мисля, че може да използвате. То не е точно техника, но сега от последната част много ме впечатли това, че казвам, че човек трябва да планира нещата, да се фокусира на фактическите дейности по бизнеса си да извършва. Но третото най-важно нещо е свободното време или това, което той използва израза to smell the roses, нали, да помиришем розите. Това мисля, че е нещото, което липсва в живота на много хора, които отстрани изглеждат успешни, бизнесмени най-вече. Човек не може да е успешен, ако не се радва на живота си. Успеха не се измерва само в пари, в пазарни дялове и така нататък. Човек трябва наистина да помирише розите. Всичко друго е на второ, трето и 203 място. Супер, аз пък мисля, че теста стана идеален. Това тест ли беше?